Така, здравейте хора. Това е водата. Някой тропа отвън. Това е водата. Вече сме на втория етаж отново. Нека да видим каквички има. Нали помниш вчера как полиса Филип по нас? Нали помниш вчера как полиса? Баца, тя се боиш с газа си в кръка ми, сега кръка ма боли. Не знам, една обут краката, аз умрях. Маси боли. Ето тук, мисля, цяла дупката. Ето тук имаше дупка. Аз ги бях оцелил, беше и тук. Но е там. Не спомням, че ги бях оцелил. И аз ги целях. Аз бях трикшотър преди всъщност. Ти бе. Еми, що мислиш, че пак го вкарах, бе, брат? Що Виж мислиш, го че... това, виж го, бе. Виж се, бе. Така, хора. Нека да бъдем на покрива. Леко, че има гумно. Во. Това е това на Ранков. Яо, бе. Има кола. Горе имаше. Ти ли това е какво? Да, бе. Зато ме не звъни. Ало? Слушай, то PlayStation. Какъв PlayStation? Какъв PlayStation, бе? Не съм надей, защото тук. Да Добре. знам да го продавам или да друг. Какво? Да го продавам на друг или да го пазя. О, това е Дитко, защото Дитко беше качил история по как продава PlayStation. Познах ли? Да, Добре. Аз не искам PlayStation. Има кое? бачка работа. Какво е? Ти е майката. Я виждам да показват. Кел. Но, ето си черен. Фон лингинг. Йо, фон лингинг. Йо, биг бой, капе, фон. Дорка, това ще го пускаш на Гергане, ще кажеш един ден преди ние да се срещнем. Де, бе, твоята мама. Тук да се видят тротите. Вече тук се пръва. Да, завършвам. Ние хора, ние експлорирахме цялата сграда. То, мисля, това не е цялата сграда, защото има още една пунктира. Но просто не може да се експлорираме. Защото има тама даже. Ето една сграда. Точно. И има змии и всякакви. Ама не знам как се влиза. Изобщо не знам как се... Ама добре, тия сгради са свързани. Абе! Чакай, бе. Там има такова покрив. Има покрив, мога влезем в другата сграда. Не мога да се кажа. Мога ли далече? А как ще далече, виж къде, бе? Ти си. Ти нормален не си, бе. Няма как се Чакай. почина. Ето, бе! Кой ще се вкара тук, бе? Аз? Аз не мога. И там имаш на дупка да влезем. Ще можеш, бе. Иди като искаш. Да. Леко, ман. Ще ти на топ. Да запомним пъти. Не ключа за първ път. Мога го забравим. Хора. Отиваме в другата сграда, хора. Чакай, че аз съм толкова еластичен. Аз съм черен, а не съм еластичен. Си думаш главата. Да. Чантата ти долу ли, бе? Да, бе. Нали, колко кръвна какво прави? Ето, какво има вътре? Слушай. Брат, да му си вкарам краката, бе.
И тук май няма как да се влезе. Това верно е някакво училище. Да, той бил тоска. Ема тук няма как да. Ще може. Да, брат, аз съм бил дебил. Аз дука дали ще му излезна. О! Това според мен тук не е направено така как се влиза. Според мен това някой си го направил си влиза. Да. Айде слезам до първия етаж, ще си тръгна. Да, видим надолу, ама там няма много пъти, няма как се вкара. Мен не ми се слиза, мен ме е страх. Чакай, че ми е интерес. Ще правим Майк Тайсън. И ще да експорвам. Той въобще не е етаж, бе. Да, бе, той има някакво което не това. Имаме много време. Да, експорвам още. Тук е пати чистото. Чука. Това е много чисто. Чука, не. Тръгваме си. Джука, това е много чисто. Джука, това е много със. Това е много прекалено чисто. Брат, това е нормално, това е влизал тук. Много шит. Абе, тук има пчели навсекъде. Нищо чудно. Тук някой мога да умре. Верно, бе. Ти можеш една сграда да уева. Матрак, Джука, матрак. Фото. Не е спокойно, бе, това е стар. Виж. Колко ти е стар. Чакай, бе, да пипам, с кой начин да стигна. Еба! Джука, той има... А ти запомни пъти? Да бе, той е тук някъде беше. Да, е там дупката. Добре, ейте, влизи. Ще можеш? А не бе. Брат, това няма подбягане, няма се. Няма. Кога? Е, ще ступит. Верно. Снимай? Снима. Я виж. Да, се снима. Що ме червено снима? Прави, брат. Това обяснява, що има толкова много течове. Да, да си точно. Ако искаш да ходим да караме някъде. Да, продължи надолу. Значи трябва да отидем някой ден с по-голяма група и да обиколим цялата сграда. Дай на хвана надолу, ти музика. Аре, викнем някой. Иван няма иска. Ай, няма кой. Никой няма иска, никой няма да ни върва. Чакай. Не, той няма иска. Не бе. Те не ми се говори то. Абе, Иване, ние с Джуката в момента намерихме вход към другата сграда. Има вход към третата сграда. И искаш ли да дойдеш с нас? Ние снимаме с GoPro всичко. Добре, айде, продължение към другите. Добре, айде. Чули. Хора, чухме някакво куче май. Та куче ли беше? Какво беше? Брат, това беше баси експлозването. Ето някой знае колко. Ай, излиза да ходи. Хора, това беше днеска от нас. Може би само са полози, малко ще свършим влога. В момента сега сигурно ще свършим го. Так, пак можеш да ми го дадеш. Чакай, брат, че виж едното ниво да на другата страна. Давай, взимай да бегаме. Кой бе? Друг, аз съм казал, че трябва 10 пъти. Си глупав. Трябва да вземем по-голяма банда.
Тук са. Тук са. Така, хора. Какво? Сега хора се мащат до тази сграда вече. Не. Брата, смисли, че има само един път за втори трети. Е много това. Но тук колко е тази сега? 4-5? 3-4 повече. Това е даскал, нормално. Това ще да бъде само доста. Еми, нашето са намани. Да правят ми интересно. А той има и басейн някъде, знаеш ли тази работа? Да, имаш някъде басейн. Абе, виж, бъбрата снима ли като хората? Защото не мога видя. Да, снимам, но няма червени. Няма червени. Ма виж дали въгъла е добър. Не знам, то съка червени, не мога да видя. Намерих 600 грам. 600 грам намерих. Намерих 600 грам. Хубаво е, я виж. Ма той нека връжат се изкрива. Теба. Ема тук е Никой няма ще. И няма му дадат. Какво? Сашка някакъв. Не, Сашката е някакъв. На къде? Някакъв слънчето там да идва да го стиги. Вика, няма нещо тук. Ма не казах какво. Какво направи? Баба, пак ли си тръгна кръв? Да. И кой ще прави? Нищо. Ти имаш ли хартия от тебе? Не. И кой така изходи? Ти ме наслоня. Той ще прави това. Не стигам на фона да го стигам с кой. Кое? Бил. Не бе, ти май ще искат. Георги не му дадат. Гергана, Валко, ще искат. Гергана не е в БСЛ, Валко няма да дадат. Гергана е какво? Гергана ако пита, няма написал, ще някой ден като града ще и ги пита. Това ще трябва да бъде летото, че то зимата там няма как да се влезе. Що? То там ще има толкова да снимка, там няма как да се влезе. Той ще намери пол. И ще много... Ай няма как да се помня между това, което не лъчи на свет. Как да се помня между дупките, ще се лъжим шампан и ще се направим. Супер. Да, тук е нали капка на всекъде да това? Да. Капка на всекъде да това като става студент, ще замръзне и ще се привиеме там. Нарисувах. Това ще трябва някой ден лето. Има есен, идва. Зима. Това е изоставено ли? Дайте да това момента след. Ей. Ка такава? Може да се влезе вътре стул. Няма мозъка. Бабо, целият блок е изоставен. Това не знам какво беше. Той тук терасата му се вижда. Не помня, то ми беше казал един път. Давай. Не. Ще го теглиш на слънчето. Какво? Ще го теглиш на слънчето. Аз ходим към Иван. Ама дай към слънчето, първо да го Към теглиш. Иван си го изтегла лесно, аз мога да си го изтегла. Чакай да ме Към Иван. Няма, аз ще карам на леко.